Няма. Стената ще. За мина няма да проходи. Стената, ръкошът ти го. А, стената е бъде далеч. Каза ли ти? Глем как се сели, сега че го. Тига. Аз съм алкохоликът, мисля, че бъдя там. Няма завърши. Дюма, вчера по време на мача... Ник беше. Дай му. Ама, ето я гадам, ето правят съдята, ко сири, ко ми сири. Това е тъпоти. Имам марата си кипата. Айде го. Браво! Ти стана за сада ли даря? За сада. Ей! Дай го бе, дай го. Пак на него. Ай, оттам сега. Е, по-силно е. Ива! Ма висока беше. Точно на главата му идваше. Давай! Това беше кога да направи? Синджир? Браво!
Аре, тръгвай! Тръгвай! Тръгвай, тръгвай! Дай бе, дъркно бе, дъркно към вратата бе! Их не вжава да спре. Ротам бе! Салатите ли да носи? Да бях. Дай да ни го парниме. Ай! Скарам! Пак ти мята на тоя. Това е трапио за това. Жрекава! Аре сега. Бутни му, бутни му. Дай, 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 няма. Остай, остай, остай! Добре, добре, давай. Чакай, Пак там бе, пак там бе! Ма кога чакате бе? Аре бе! Ай по-сада! Да сада! Мой пама! Ай сега! Пускай на топ! Тук пусни! Галуна може да фани. Много ясно.
Karalan. Hey! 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 Те, че не куда, а так гон можно в коробке. Те, че все изморга, те, че еще не можно. Ревай, спокойно себя! Пареги, контра, ведь? Калята, спири, карай, джунгли! Браво! Браво, пано! Браво! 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 Браво